Смиляна е фотограф и оператор, потомка на известната фотографска и печатарска фамилия Карастоянови от началото на 19 век. Срещаме се с нея в двора на масивна, вековна и богато декорирана, но занемарена и запустяла лятна вила. Тя е дело на нейния прапрадядо Димитър Карастоянов, син на Анастас Карастоянов, един от първите фотографи на България. Вилата се е казвала Аврора. Построена е сред гъста зеленина през 1910 година, на 5 км от тогавашните граници на София. Обзаведена богато с виенски мебели, просторна, с много прозорци и красива вътрешна вита стълба. В живописният сега столичен квартал Павлово, Карастоянов заедно със своята съпруга Райна е живял и творил. Той подарява всъщност тази вила на неговата съпруга Райна. И те обикновено лятото прекарват тук, като чести гости в къщата са известни художници, артисти, хора от висшето общество. Както виждате, има много богати орнаменти, релефи на женски фигури, имало е орнаменти от ковано желязо. Всъщност била една изключително модерна къща за времето си, само че в момента се разпада. Сега сградата е едва забележима на ъгъла на оживения булевард Княз Борис III и улица Александър Пушкин, прикрита зад ламаринени прегради, новостроящи се кооперации, складове и пазар. Дворът е пълен със строителни материали, а прозорците са заковани с дървени плоскости. Едва ли някой би обърнал внимание на сивата и обезличена сграда. Най-вероятно, доколкото четох, я намират за къща на ужасите или нещо от този сорт. Да, стряска ги, може стряска ги малко, което е нормално. Тя е занемарена изключително много. Биляна и нейното семейство отдавна нямат права на имота, а сегашните собственици са оставили къщата на произвола на съдбата. 1919 година почива дядо Димитър и тогава баба Райна остава самичка заедно с децата в къщата и понеже има голяма растителност в къщата, наема градинар, който да се грижи за самата растителност. Всъщност градинария успява да я излъже, представя се за граф, който избяга от царство Русия и тя се влюбва в него, оженва се, всъщност се оказва най-обикновен руснак, който по някаква причина се озовава в България. И от този брак те имат едно дете и всъщност оттам има други наследници, които са по друга линия и всъщност в момента къщата изцяло е тяхна, така че ние нямаме никаква идеална част от този прекрасен паметник на културата. Въпреки, че официално тя не се води паметник на културата, Биляна се надява, че с помощта на хората и общината ще успеят поне до някаква степен да върнат живота в лятната вила Карастоянови. Много ми е мъчно и много се чувствам зле, защото тя наистина се разрушава, а в същото време нито общината, нито някой заема някаква позиция да бъде реставрирана, а тя все повече се разрушава и ме е страх, че в един момент просто ще бъде бутната и съборена, на нейно място ще бъде построен някакъв огромен блок. Димитър Карастоянов е бил придворен фотограф. Негово дело са и уникални снимки на изчезващи сгради в столицата. Димитър Карастоянов е придворен фотограф на негово величество княз Фердинанд. Също така и брат му Иван Карастоянов е придворен фотограф. Колкото до Димитър, той има ателие в центъра на София на улица Цар Освободител. Там се събират цялата интелигенция, идва да се снима. Много интересно, Димитър Карастоянов прави много интересни кадри на Стара София. Има един голям албум Стара София, където е запечатал много от вече изчезналата столица. Фамилията Карастоянови се превръща в емблема на българското фотографско изкуство в Третото българско царство. Малко преди Балканската война Иван Карастоянов става депутат, а брат му Димитър – военен кореспондент. Въоръжен с фотоапарат, той снима военните действия от боен самолет на Тодрин, а фотографиите му са публикувани в световни издания.